много вълнуващо да журирам днес. Винаги много харесвам да чувам мечтите на хората, още повече, когато те са обвързани с някакви конкретни стъпки, планове и така нататък. Усещам го почти толкова близко, колкото все едно аз сега имам някакъв бизнес план, за който се вълнувам да разкажа на другите хора и да чуя обратната им връзка. Така че определено не ни е лесно да кажем, че мечтите на едните са по-постижими или по-реалистични от те на другите. Въпреки това, разбира се, в ролята си на хора, които имаме някакъв предприемачески опит зад гърба си, можем да усетим кой е по-подготвен от другия и кой може да вземе тези пари и веднага да ги инвестира и да започне да работи или да му свършат, нали, някаква конкретна работа. Така че не беше толкова трудно, колкото си мислех, но въпреки това беше трудно. Да. Добре, мерси, Деси. Първо да кажа, че за втори път правя това в този формат. Не беше по-лесно от първия. Мислех си, че с опит ще ми е малко по-лесно. Не беше. Много е трудно да степенуваш и оценяваш мечтите на хората, особено когато те са работили за тях, за да представят някакъв план. Искам да допринеса за малко повече прозрачност в начина, по който избираме. Не избираме добри и лоши идеи, избираме прогрес, избираме подготвеност, избираме сериозност, избираме и евентуален пазарен потенциал после. Избираме и на база това какво точно конкретно ще направите, ако вземете съответната награда. Имаше бизнеси и идеи сред вас, които съм сигурен, че съществуват и ще продължат да съществуват и ще растат с или без нашата подкрепа. Има и бизнеси, които ще им е малко по-трудно да го направят. Това са всички неща, които взимаме под внимание, когато избираме крайния си подбор от спечелили. Естествено, ако зависиш от мен, всеки един от вас, който е направил нещо, идвал на тези лекции, е представил нещо, заслужава не 5, 10, 15, заслужава много повече, заслужава това, което ще му е необходимо, за да стартира това, което е замислил. Трябва да кажа, че този формат, този път, това издание нямаше лоша бизнес идея, според мен. От всички, които днес представихте, всичките имат пазарен потенциал, според мен. Стотици бизнес идеи минават през мен всяка година. Сред тези тук нямаше лоша. И да, труден избор, но го направихме. Дано да не се сърдят после някой от вас. Аз помога. Почти нищо няма какво да добавя на това, което те казаха. В моите училищно разликата беше много малка между всички, които сме степенували, по начина, по който сме ги степенували. Моето наблюдение някак си е, че и в бизнеса изобщо, и в представянето на бизнеса пред хора, малките детайли понякога са това, което има значение, както в случая, нали, всички идеи имаха потенциал за нас, всички идеи имаха силни страни и някои слаби страни в начина на представяне, например, и така нататък. И някои много дребни детайли накрая беше това, което определи кои ще наградим реално. Много, много малки разлики между различните бизнес идеи, начина им на представяне, свършената работа до момента и потенциала на пазара и потенциала на това тази финансова подкрепа да помогне. И общото това е начинът, по който сме взели решението си. Поздравления на всички! Аплодисментите са за вас. Аз се надявам, че ще има възможност да дадем и обратна връзка в някакъв писмен вариант, който да достигне конкретно до проектите, които презентираха, защото такава никога не е излишна. Нали, мисля, че всеки заслужава да знае защо не е влязъл, нали, в нашия топ проект и това да не го спира за напред да си реализира идеите. Да, и да кажа, всеки един от участниците може по всяко време да се свърже с мен. Ще се радвам да допринеса, дори да е само с мнение, с съвет, с консултация. Всеки един от вас може да, ако иска, може да се свърже с мен, Теди ще ви даде контакти. И сега остава да раздаваме награди. Да. Така ли?
От трето място ли започваме? Или от пето? Или от 15? От последното. От последно място, да. Спускаме барабаните. Да, си не са трето. Едва ли. Това е първо. Така. Искаш ли ти? Аз мисля, че можеш всичките ти да ги... Окей. Просто да елаборираш, нали, защо. Добре. Така, третата награда, след дълго мислене, решихме да я връчим на екип, проект Art Would Loft и Владимир Шоропов. Това е страхотна инициатива. Поздравления. Не чакало, просто не чакало. Надявам се да помогне. Няма думи. Не са необходими поздравления. Поздравления за всичко, което правите. Много ни зарадва това, че го правите като семейен бизнес, че е нещо, което сте развивали. След това сте имали пречки да го развивате и сега продължавате. Надяваме се с това да е един малък тласък, за да порасне в нещо голямо. Сте добре дошли в България. Така ли сме? Да. Сега втора награда за един проект, който ще допренесе на България. Знам, че е много добър бизнес модел, доказан във времето и за мен това е проектът, който има страшно добър фит между човека, който го прави и бизнеса, който прави. Това е Kiss My Backpack и Стефан. Страхотни сте. Аз малко се разчувствах заради тях. Много ви благодаря. Оценявам го наистина. Страхотни сте и ще ги вложа само единствено в това. Целта ми е в следващите 8 месеца да го разработя на макс и до края на годината, дай Боже, вече да ми носи приходи, за да мога да го развивам още повече и все по-нагоре. Ако някой може да го направи, това си ти. Така че... Страшно много благодаря. Първа награда. С първа награда се надяваме не само да подкрепим един предприемач творец, а някой, който прави Русе едно по-добро място за всички нас. И това е Ема Йорданова и с нейната арт-галерия. Много благодаря. Страхотно. Леле, че вълнуващо. Много благодаря на журито и на цялата организация. Просто голяма чест за мене. Изключително полезни ми бяха всички лекции и отново хиляди благодарности. Препоръчвам на всички да се включат в тази инициатива за напред. Дано да е регулярно, наистина всяка година. Да се случва нещо такова. Много ви благодаря. Прекрасно.